189 държави в целия свят днес честват Деня на Международното движение на Червения кръст и Червения полумесец. На церемония по отбелязване на Световния ден, Христо Григоров, председателят на Българския Червен кръст, благодари на всички служители и доброволци на БЧК, на държавните институции, корпоративния сектор и на частните дарители. Ами, каузата ни е да помагаме на хората, заедно обединени. Имаме 7 принципа, които следваме и всъщност над слова, под който минава днешния ни празник, е 7-те ни принципа в действие. Тази година Световния ден мина под надслов «Нашите принципи в действие». Нашите мисли, чувства и сърца ще бъдат отдадени на грижата за уважение на човешкото достоинство. Защото ние с вас това правим. Грижим се да показваме, че то е най-важно. И най-голямото богатство за човека е не друго, а неговото човешко достоинство. Вице-президентът Маргарита Попова получи награда за значителен принос. Отличие взе заместник-председателят на Европейската комисия Кристалина Георгиева. Дарителството повече обогатява този, който дарява, защото дава възможност ние да се почувстваме като хора единни, да се почувстваме силни, да сме заедно. Аз ще ви кажа, моята предишна работа ме направи по-добър човек. Накара ме по-скромно да се отнасям към моите проблеми и повече да си отварям сърцето за проблемите на другите. По повод Световния ден, МВР, Пътна полиция и БЧК организираха атрактивна акция под надслов «Искам да порасна». Инициативата е част от многобройните прояви в цялата страна по повод националната кампания «Спаси живота на децата». Накрая децата почетоха жертвите на пътните произшествия.